Здравейте, лъвове! Ето, че дойде ред и на вашата месечна прогноза за юли, като с помощта на картите ще разгледам 4 различни сфери от вашия живот. Прогнозата е подходяща за всички, които сте родени под знака на лъва, но и за тези от вас, които имат луна или асцендент в този знак. Нека да видим какво ви е подготвил месец юли в личен семейен план. Нещо важно, което ще се случи. Да видим каква информация имат за вас картите лъвове именно в тази сфера. Някои от вас май ще ходят на лятна почивка. Може би ви предстои пътуване, покана, може би много близък на сърцето ви човек може да ви покани да отидете на гости, може и да ви зарадва с много хубава новина, с много хубава вест. Сега, понеже сте много хора, пажа чаши носи много хубава комуникация, но вижте, този паш е на море. И тук има един самолет, така че сега за част от вас наистина може би ще пътувате или ви предстои почивка някъде на хубаво място, може буквално на море, разбира се, не е задължително. Или тук някой могат да получат обяснение в любов, някой може да ви пише много мило съобщение, което да ви разчувства, може да ви поканят някъде на сватба, на кръщене. По хубав повод да ви се обади приятел и да ви се похвали и вие да се зарадвате от сърце на новината, която ще ви съобщи. Пажа чаши е една прекрасна карта, която в личен план бих казала, че тук даже ако сте така млади, може дори да ви предстои ново запознанство, нова комуникация в интернет, в социалните мрежи. Тук пажът държи чаша с някакво питие. Буквално може да си прекарате месец юли на плажа с питие в ръка. Така че една много хубава карта ви се падна в личен план. Нека да видим още какво да очаквате, лъвове. Може да получите, между другото, понеже има сред вас хора, които ще празнуват рожден ден към края на юли, така че може да получите много хубаво, знаете ли, съобщение или да ви се обадят и да ви развълнуват приятели, близки хора, дори някакъв подарък могат да ви направят от сърце. Да видим в личен план, може дори вие да поканите хора на вашия рожден ден. Обаче, допълнителната карта тук, вижте, отново чаша имаме. Тук някой от вас може би наистина ще получат такова обаждане, покана, някъде да излезете, някъде да се съберете с хора, които са ви на сърце. Само че вие нещо ще бъдете изключително апатично настроени, не знам защо, може да се сърдите на някого и този човек пък да реши да ви се извини. Също го виждам като вариант. Може да сте сърдити на целия свят или на конкретно на някакъв човек. Може да не си говорите, да липсва комуникация помежду ви, да липсва радостта в живота ви, но през месец юли нещо ще се случи, някакво събитие, някаква покана, разговор, който ще ви изведе от зоната ви на комфорт и от тази апатичност. Но пак казвам, може тук някой да се появи и да ви се извини. Ето, двойка чаши и император. Някои от вас могат да се съберат с партньора си. Ако сте се скарали, ако сте обидени един на друг, тук ще има сдобряване, тук ще има среща. При някой годеж, предложение за сватба, разговор, също така виждам много силен съюз и императора, това е вашият партньор. Може би е вашият съпруг. Много силна овенска енергия се чете по тази карта. Партньорът тук ще бъде безкомпромисен, много доминиращ във връзката, в отношенията, но все пак ще има някакъв компромис по двойка чаши, защото има силна любов и силни чувства. Може, примерно, вашия партньор да ви покани да излезете някъде на вечеря, да ви изненада приятно, да ви направи подарък или да срещнете бъдещия си партньор именно през месец юли.
Нека да видим. В любовен план за всички, които сте необвързани или пък се вълнувате изключително много от любовната тематика, да видим, лъвове, какво ви очаква в любовта. Още един паж, само че жезли, определено някаква комуникация, флирт, ново запознанство в социалните мрежи или по време на пътуване. По пажа жезли може да сте изключително, знаете ли, комуникативни, много отворени, да общувате с най-различни хора, да се запознаете с интересен младеж, той може да е по-малък от вас, да е доста интересен, много комуникативен, много бъбрив, с чувство за хумор. Така че тук за някой от вас е определено ново запознанство, нещо интересно, което ще се случи тук. Да видим още какво да очаквате, лъвове, в любовта. Поява на важен човек или вашият партньор ще бъде изключително така, ще прояви високо самочувствие, гордост. Може да се радвате на негови лични победи, може и в професионален план, разбира се, или този човек по някакъв начин иска да бъде забелязан, да се набие на очи. Нека да видим още какво ви предстои. Отново пажат жезли. Да, определено тук за някой от вас ново запознанство, което ще бъде много силно. Ще усетите силно привличане, силна химия. Но това ще бъде човек, който е много важен, с много силно его, самочувствие. И на вас ще ви бъде доста трудно да се справите с него. Ще се изисква тук сила и увереност от ваша страна. Пажа жезли, това може да бъде чужденец, човек, който много пътува или учи в чужбина, с чужди корени, човек, който е много интересен, пак казвам, с чувство за хумор. Тук се задава една много силна връзка, която ще бъде много притегателна. Други могат да имат проблеми с детето си, което ще бъде много така бунтарски настроено, може да изпитвате трудности в комуникацията с него и така то да бъде така, да си повярва прекалено много. Но това е за хора, които имат така дете, което е пораснало вече, така че може да ви е много трудно при отглеждането и възпитанието му. Да видим в професионален план, лъвове, каква информация имат за вас картите. Още една покана ви се дава тук. Може наистина в професионален план или да се захванете с някаква творческа дейност, да получите покана, опаждане, да отидете на някакъв разговор, да споделите нещо с колеги или с началника, да имате някакъв повод да излезете с колегите, да се почерпите поради някакъв повод. Но рицар чаши носи хубави новини, предложения, той е по-творчески, така по-творческа карта. Хората, които се занимават с изкуство, смятам, че ще ви е изключително силен период. Може да получите подкрепа от човек, с когото работите, похвала също така, някакво емоционално излияние или някой да си признае чувствата, особено тези от вас, които така, имат любов на работно място. Някой може да си сподели чувствата. Да кажем, колежка да ви сподели нещо, което е тормози, което е измъчва. Да видим още в професионален план. Императрица, някой тук май ще стават родители. Други са много стабилни в работата. Това, което виждаме, че е възможно спречкване заради пари. Тук има две силни фигури. Жена и мъж, с които работите. Възможно е да се създаде едно напрежение в работата с колегите. Може непрекъснато да се карате, да има напрежение, да се усеща помежду ви, че въздухът е нажежен. Някакви спорове, може за пари, за някакви бонуси. Тук може, знаете ли,
тези хора, вие да работите за тях. Това са силни фигури, но някой сякаш ще излезе по майчинство или планира да забременее по императрицата, но някак си ми се струвате в силна позиция, особено тези от вас, които държите, имате собствен бизнес с вашия съпруг, може да имате неприятности с ваши подчинени, те да се бунтуват, да са сприхави, да не спазват срокове, да закъсняват за работа също. Така че, но тук може някой и да има любов на работно място и това да създава напрежение. Да видим в финансов аспект какъв ще бъде месец юли за вас, лъвове. В финансов аспект, защо така нещо сякаш ще се счупи, някаква машина или някакви неприятни новини, отказ, нещо, което ще ви причини неудобство, болка, разочарование. Три меча в финансов аспект носи неудовлетвореност и провал на някакви планове. Може да имате проблеми с документи, с подаване на такива, подписване, разочарование при подписване на договор. Финансов аспект, какво да очаквате? Дяволът, това е договор, който заробва. При дяволът може би тук ще имате някакъв разход, излишен разход, огромен разход, или ще изтеглите кредит, или сте се заробили с кредит. Да видим още. Критично е положението тук. Не знам защо, но искате вече да се освободите и мъките да приключват в финансов аспект. Такава енергия хващам. Може да получите някаква новина, нещо да ви пратят, някакъв документ, договор и тотално това нещо да ви срине настроението. Не знам защо, но сякаш някой тук не се справя с погасяване на кредит или с партньора ще имате спречквания относно пари. Нещо много бързо ще се случи. Сега това може да е с превозно средство, с средство за комуникация, телефон. Нещо може да се счупи, изневиделица да се случи, някаква неприятна ситуация, която да ви разочарова, но някои от вас са обсебени от финансови проблеми обаче. Така, да видим и лунния оракул, какво ще ви даде като информация, лъвове. Месец юли, основна енергия за вас, какво ще излезе. Предизвикателя на месеца. Въпреки, че ви се паднаха хубави карти, особено в личен и в любовен план, тук е необходимо нещо да се поправи. Имате първа четвърт, т.е. има някакъв проблем. Някакъв проблем. Може в професионален план, но по-предизвикателна енергия беше в финансов аспект. Нещо трябва да се поправи, нещо трябва да отиде на ремонт. Ще имате някакъв проблем тук, но и в емоционален план. Нужни са поправки, корекции. Нещо трябва наново да се договаря, може би, или нещо отново ще напомни за себе си стар проблем. Хайде да видим тук с още една карта. Послание за вас, лъвове. Какво ще излезе тук като информация? Да видим юли месец. Падна се тук манипулацията. Библиотека. Поеми контрол върху собствената си природа. Някой сякаш ви държи и ви манипулира, контролира вашите действия. Тук е много хубаво да започнете, примерно, да четете повече литература или статии, или да гледате видеа на такава тема и да някак си да поемете контрол върху собствените си действия, не да позволявате на останалите да ви контролират и да си правят с вас каквото те искат. Защото тук някой наистина дърпа конците, някой ви манипулира, някой има влияние върху вас. Разбира се, това може да бъде и в професионален план. Може и да е човек, който е от близкия ви кръг, но е много важно тук да поемете контрол. Защото може да си имате неприятности, разправи, спорове, някакви скандали тук. Нещо трябва да се поправи, на нещо трябва да обърнете внимание, по-скоро действията. Дали тези, които се опитват да ви вменят чувство за вина,
всъщност не се опитват да ви манипулират. Това е прогнозата за месец юли. Надявам се тя да ви е била полезна и ви пожелавам успешен и щастлив месец!